Здравейте, приятели, аз съм Крафт Разбге и в момента ще играем Happy Wheels епизод 3, като в предишния епизод пропуснах едно ниво, за което наистина много съжалявам и сега ще го изиграя. Та нивото е на The Golden Rap Impossible. Ало, малко е силно. Така. Ще играя с Pogo Master. Окей. Малко ще намаля за всеки случай. Дайте го видя. Уха! Получа ми лаги чак. Първия път! Сега ще направя нещо, което всички искахте в предишния. Да мина на драгонматик нивото, като сега, значи, момче, ще ти разкъсам нивото, значи. Сега на драгонматик, той ме предизвика, значи, самият той ме предизвика в коментарите на... А, така. На миналия клип самият той ме предизвика в коментарите, значи, предизвикам те следващия клип да го минеш. Сега ще е хипер жалко, ако това не го мина. Айде. Не ми трябва каска. Да, оказа се, че Рок е означава новобранец. Аз това не го знаех. Е, как трябва да ги... Да, аз съм такова проче, сега ще мина нивото. О, стълбички! Отново се срещаме. Ух! И както във всеки един мой клип Дидо Ди ми пише, на Happy Wheels точно. Опа, бро! Айде сега е тук. Бро, видяхте ли, видяхте ли? Това видяхте ли го, хора? Ако е тук, умра. Даже имам реплей, на който го минавам. Ето, Крафт RazBG, минавам го. Имам реплей, на който го минавам. Така, сега. Да започнем с ето тези нива, които са новите. И така, първия левел е от джагата 517BG. 517 е число, което просто има дълбока сантиментална стойност за мен. И бустера ми звъни по скайп, като мен не ми дреме. Да. Duster Craft GB. Това ниво е за теб. Нямаше място да смести цялото име на нивото. Това е Don't Move. Ниво така, че не мърдай. Дано да ти хареса. Няма бъгове, тества го. Значи, хора, чуйте са, запомнете. Най-важното нещо в Don't Move нивата е да мърдате. Той казва да не мърдаме, но аз ви казвам, най-важното нещо е да мърдаме. Дайте се. Крак. Друг крак.
А, хей! Хей! Окей. Крафт RazBG микс от Крава съм. Съжалявам, ако не ти си чете така името. Здравей, Даз Вейдър БГ. Това е второто ми ниво за теб, ако се затрудниш, аз не мисля, че ще стане. Не ме лъскай. Можеш да видиш моя реплей. Я видим, има ли реплей. Окей, има реплей. Здравей. Че, как? Как ме беше? Що всички ме пишете с разни такива имена? Здравей, Даз БГР. Даз Крафт БГР, дано да ти хареса. What? Окей. Okay. А, това е кой? Това е квиз. Яка. Айде де. В такъв случай шум е въпрос на мнение. Аз мислех, че ще е не, обаче... Сам го каза, брат. Как си... Щом на драгоматик левела го мина. Това... Епик джъмп. Уау. Инвизибъл блокчета. Ме, аз иначе го минах. Стъпала. Окей. Okay. Да не падна. Аз дам назад, то ми го скача първия. Гигантски нуб, огромен нуб. Аз съм гигантски нуб. Сега съм огромен нуб. Сега съм голям нуб. Сега съм нуб. Сега съм малък нуб. Къде съм аз, бе? Къде е Крафт RazBG? Миниатюрен нуб. О, има бос файт. Микроскопичен нуб. Човек, нивата... По-левела, който аз правя за D2D, най-низкото е почти колкото микроскопичните нуб. Баса и босс файта. Отново се срещаме. Джастин Бибър. Направо ти към мразията от дъното на душата си. Аре, искам да ти счупаш тъпата глава. Е, това е. Как да се кача там, бе? Ааа, виждате ли, бе? В момента буквално си целувам задника. Топай, по телефона ли ще ми звъни, бе? Значи... Бустера, значи хора, не се отказва. Бустера, знам, че гледаш. Но не ми пука. Значи той само ми спами, защото ще снимаме епизод на Егор след малко. Уу! Изнесло го със все всичко. О! Така. Крафт RazBG quiz. От куката BG. То би беше правил, да? Здрасти отново, Крафт RazBG. Благодаря, че ми играеш на нивото. По-скоро, благодаря, че ми играеш на нивото. Сета, ако искаш, ми пиши на Facebook. Ни... Така. Пратен quiz. Ще го бърна. Прочетох го, обаче ще го бърна. Защото... Да не ти прати някой после, да не виждете.
Ще заложа на 27. Yes. А, как е истинското име на куката? Никола? Добре, аз не те познавам, обаче добре. Как мога да знам неща за теб? Аз буквално това е рандъм квиз. О, Dead Soldier 27. Той ми беше правил един левел, който и него не съм го минал. Трябва да пробвам някой други епизод по-скоро. Ако ми остане време, ще го мина и в момента. Така, Crafter LastBG е втори левел. Здравей, Crafter Cho. Това ми е второто ниво, което правя за теб. Играй голе. Ще го играя естествено, защото... Здрасти, Crafter Cho. Това ми е второто ниво, което правя за теб. Дано ти хареса. Арк Смет, част първа. Пугло, ако ти е трудно, опитай с Shift. Добре, според мен Shift е по-ниско, отколкото Control. Или са горе-долу еднакви. Нуп. Какво е тук меню долу? What? Окей, чакайте. Окей, имам нов план. Абе, брат, не знам къв си ти, ама аз твоите нива се не мога да ги минавам, бе. Е, исках да се пробвам три наведнъж. Не. Джетво. А, дано не си помислил за... Не! О, да! Не! Не е помислил за това! Yes! Ще мога да се възползвам от един лесен начин, който той ми е оставил. Надявам се си го оставя нарочно, защото знаеш, че съм луд, въпреки че не съм. Не знам, обаче може да са малко нивата, но не са много лесни. Окей. Не, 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 не! Значи, ако знаех, че ще има спайкфол... Арми, ни го е! А тук какво пише? Оживява борт. Абе... Ако живея. A few moments later. Fucking shit! Значи, брат. The fuck that you... Не знам колко време изпсувах, но съм на път да изпсувам по-дълго. Ей, брат, значи, не знам, не дейте ми правите нива, ако не ме харесвате. Моля ви. Защото почвам аз да не ви харесвам.
Значи човек... Значи, виж какво... Мразите от дъното на душата си. В името на сатаната. Ако го мина, ще ти покажа канала. Да, значи, вижте са. На Труни ще направя едно нещо на Happy Wheels. Ще включа нещо, което едва ли някой друг ютубър до сега е правил. Може и да е правил, аз нямам идея. Не следа Happy Wheels хора, които играят. Когато видя някакво е такова impossible ниво, което е, не мога да го мина, ако успея да го мина, ще правя реклама на човека, който го е направил. Така че, да, видях, че има линк долу. Не, по-скоро обратното. Ако го мина нивото, няма да правя реклама. Ако не успея да го мина, да. Но ако е направено по такъв начин, че е нарочно да го мина, а да не го мина, за да си получите рекламка, искам задължително реплей, ако е тип рекламка ниво такова, сеща се, за какво говоря. Ако е нагласено, за да получите реклама, няма да получите реклама. Аре, значи... Брат, няма да получиш реклама. Няма да получиш смъртно реклама. Ти не го заслужаваш. Човек, който изтезава 13 годишни. Ако го мина сега... Добре, хора. YouTube канала му е youtube.com/thestonegamerbg2- Абе, ще го има в описанието. Или ето така ще ви излезе така на екраните. Сигурно. И да, заслужаваш си рекламата. Не можах да ти мина нивото. Така. CrafterDustBG. От Ник Б. О, брат, ти си ми направил ниво. Това е първи ми левел за теб, дано да ти хареса. Мерси, брат. С дядото. Коста, Дани, най-накрая и аз да се пробвам. Това е моят първи левел за теб, дано да ти хареса. Назад има нещо. Ей! Има още нещо. Знам обаче, аз съм толкова много неща в момента. Don't die. Good Pro Crafter DustBG. Даже Saverplay. Good Pro. Разбеге. Айде. Искам пак. И количката. Абе. Да. Радвам се, че имам 14 нива. Не съм очаквал да толкова бързо да има толкова нива. Правете ми още, ако искате да продължа. Защото няма как да ми казвате, продължи да снимаш на Happy Wheels, пък аз да нямам нива на Happy Wheels, защото да. И предлагайте всякакви идеи,
аз ще избирам какво да правя в... когато, нали, не успея да мина нечи левел, който е много хард. И да, аз бях Крафтер RPG, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!